Добре дошли на тази първа водена медитация, чиято цел е да ви научи как да се справите с негативните мисли и емоции, които ви връхлитат през деня. Преди да започнем, е важно да се запомни, че целта на този сеанс не е да премахне лошите ви мисли. Вие сте опитвали да го направите по множество начини, но за жалост това е невъзможно да се постигне. Колкото повече се борим с вътрешните ни състояния, толкова повече те се влошават. Затова, целта на тази медитация е да ви научи на много по-добър начин за справяне с тях. Целта на сеанса през следващите минути е да ви научи да наблюдавате мислите и емоциите, които преминават през вашето тяло. Да наблюдавате по какъв начин се опитват да ви разсеят от това, което правим, и всеки път, когато осъзнаете това, да се концентрирате наново върху вашето дишане. По този начин, без значение през какви вътрешни състояния преминавате, винаги можете да се възвисите на тях, така че те да имат много по-малко въздействие върху вас. И така, за да започнем, като за начало, намерете удобна позиция. Облегнете се на стол или легнете на леглото. Почувствайте се едновременно отпуснати, но и достатъчно будни. Отпуснете леко раменете си и затворете очи. Или се фокусирайте върху точка пред вас. През следващите няколко минути положете усилие да наблюдавате какво се случва в настоящия момент с чувство на любопитство и доброта. Съсредоточете вниманието си върху вашето дишане. Наблюдавайте как се извършва дишането ви, без да го съдите, анализирате или опитвате да го промените по какъвто и да било начин. Просто го наблюдавайте с любопитство. За да задържите вниманието си върху дишането, наблюдавайте в коя част го чувствате най-силно. Може би това са ноздрите. Наблюдавайте как вдишвате и издишвате. Наблюдавайте как въздуха е леко по-студен, когато влиза, и леко по-топъл, когато излиза. Забележете след това движението на гърдите и на раменете си. Как се издигат, когато вдишвате, и как се снишават,
когато издишвате. Наблюдавайте лекото им движение. След това обърнете внимание на движението на корема. Можете дори да поставите ръката си там, ако желаете. Наблюдавайте как се издига и свива. Ще забележите, че докато насочвате вниманието си към дишането, мозъкът ви започва да се опитва да ви отдалечи от това, което правите. Множество мисли ще започнат да идват във вашето поле на съзнание. Това не е проблем. Оставете ги да се движат свободно, както пожелаят. Но този път не ги следвайте в тяхната логика. Не се опитвайте да ги задържите по-дълго, ако са приятни мисли. Или обратно, да ги изгоните, ако са неприятни. Просто ги наблюдавайте. Забележете тяхното присъствие. Нека да останат такива каквито са в този момент. Щом ги забележите, концентрирайте се отново върху вашето дишане. Целта на това упражнение не е да прогоним мислите, а да се научим да ги наблюдаваме, за да можем да видим отрано, когато се опитват да ни въвлекат в техните истории. И когато това се случи, върнете се отново към дишането, без гняв или осъждение. Както с мислите, мозъкът ви ще се опита да ви отвлече вниманието с появата на емоции или чувства в тялото ви. По същия начин, веднага щом това се случи, наблюдавайте каква е емоцията или усещането. Оставете го да остане с вас толкова дълго, колкото желае. Оставете му малко място. Не се опитвайте да го промените или премахнете. Нека дойде, остане и си тръгне, както пожелае. А вие се върнете бавно към дишането. Пренасочете отново вниманието си към момента на вдишване и издишване, на движението на раменете и корема.
ще осъзнаете, че вниманието ви често ще бъде пренасочено към различни видове мисли или емоции. Когато това се случи, забележете, че се е случило, наблюдавайте какво е отвлякло вниманието ви и се върнете към дишането. Въпреки че мислите и емоциите се опитват да ви накарат да повярвате, че трябва да ги следвате. Няма нужда да се чувствате разочаровани, когато това се случи. Ние сме същества, които лесно се разсейват по природа. Ако това ви се случи, това просто показва, че мозъкът ви работи нормално. Ние не се опитваме да променяме начина му на действие, а да го наблюдаваме с любопитство. Ако мислите и емоциите ви разсейват 100 пъти през тези няколко минути, целта ви е да привлечете вниманието си 100 пъти към дишането. Всеки път наблюдавайте начина на вдишване и издишване, повдигането и спускането на раменете, корема, който се надува и спуска. Сега фокусирайте вниманието си върху тялото ви. Върху вашата стойка на стола, върху усещанията на мястото, където тялото ви докосва пода или стола. Вземете няколко последни спокойни вдишвания. И когато сте готови, отворете очи. Благодаря ви, че изслушахте тази сесия. Надявам се, че ви е помогнало да излезете дори и за кратък момент от борбата с мислите и емоциите си, за да ги наблюдавате по-скоро като състояния, които идват и си отиват, но които вие не сте длъжни да следвате всеки път, когато пресичат пътя ви. По този начин имаме свобода да се фокусираме върху истински ценните за нас неща и хора и да имаме пълноценен и богат живот. Ако този сеанс ви е харесал, не се колебайте да се абонирате за канала ми, за да следвате новите сеанси и да практикувате редовно, за да имате максимални резултати. Желая ви хубав ден и до скоро!